Това е чудесно съоръжение, което позволява 365 дни в годината на всички желаящи да практикуват най-масовата форма на моторен спорт – картинга. Всички знаеме как голям град като Варна има нужда от подобно целогодишно съоръжение и аз съм убеден, че всички фенове ще могат да дават цялата газ, не само лятото на откритата писта Виница, която е доста по-голяма, доста по-дълга, позволява друг тип техника, но и разбира се тук в Гранд Мол Варна, където всички са добре дошли 365 дни в годината.
възможността да спечеля първото официално състезание на картинг писта ИКИ. Наистина едно съоръжение, което е ново за Варна. Аз съм изключително впечатлен от атмосферата, от самата организация на самата писта. Щастлив съм, така с удоволствие състезавах с моите приятели и колеги. Пожелавам на собствениците на картинг пистата много дълъг път, така много успех в това начинание, с което стръгна и преди всичко нека са живи и здрави. Искам да благодаря на всички мои колеги и приятели, които вържаха това мероприятие. Мисля, че се получи едно истинско картинг шоу. Надявам се на всички да им е харесало и да има още по-големи картинг шоута на картинг център ИКИ в Гранд Мол Варна.